Здравейте, аз съм Габи, а днес ще ви покажа как да си направите фотоколаж от сърце. Трябва да видим някаква кутия с форма на сърце. Примерно е такава, но мини. Аз взех това хартия, такава и е така. И нещо като това. Стиксо и ножица. И една ваша снимка, която искате да сложите в фотоколаж. Това си избор. Кутията. Може да е цялата във вестник или на точки. Аз избирам на точките, защото ще ми харесва. Тъй като ми харесва повече. Ще закриваме хартията, да не е смачкано. И поставям на кутията. Вижте. Така. И малко накрая слагаме ето така. Отиваме ножицата и режеме колкото смятаме за дължина на кутията. Сега се вземем толкова много да ми стигне. Която страна искате? Аз виждам тази. Я лепите с стиксото. Късвате си парчен стиксо. И залепите. Малко ще ви покажа да видите как става, да добиете представа. Така и залепваме. После ще залепим ето така и цялото ще го обвием. И сега само ще намери края и само ето това. Трябва да залепите това тук и минаваме към следващата стъпка. Така. Тези тъщи
сме готови. Почти. Ето това, да го загънем и да потисне това. Това го ето така. Един момент. Пак съм тук с един фломастер. Помете да отчертаете тези краища, които изпъкват. Дайте ви покажа. Не изправте. Ето така, понеже са ръце. Цели с един фломастер да спъкнат, да го изрежете, за да не останало така. Като после трябва да режете така. Симона Атанасова, мислите ли, че откритие показа действителността в България в момента? Стига го залепят. Извините за телевизора, но няма как да позволи. До голяма степен, да. Сега ще слушаме новини. Защото това е фикция, филм. Ако покажем действителността, може би хората още, защото още... Чуйте, сега ще ви покажа къде се стигна. Френска трупа и ми за шоу. И като ми кажа шоу, трябва това да го залепите учаха от Италия един път се и да намери с направите нещо като това. Малко е грозничко, но става. Аз 80 души чак 80 души. Сега ще бъде залепа и това тук. И си го скарахме на камера, когато последваме. Като приехме. Напред ще предавам така. Това е любима символиска. Сега искам да го залепим. Така. Моят татко беше често. Хубави златните години в детството ми, а те се бои, всички знаят с деца на море. Моят татко беше чест Нептун на българските плажа, с мисълта, че актьор в българския театър. И го канеха за Нептун, имаше такива празници, Нептунови празници. И аз един ден бях още стихо да бях прекрасно в пълнотайна. Трудно ли е да си неща постоянно? Ами аз не съм, защото аз виждам, комуникирам с децата си всеки ден. И ако не съм там, съм тук. Аз не съм ги останал по никакъв начин от разстояние, поне те няма такова чувство. Ти си големи вече. Как се казва? Ти ми казва? Данаре, който е на 13 и Олга, което е на 10. Йога. Всеки баща има нещи. И с тях твоите какви са? Аз знам, че това не са деца индиго. И съм доволен. Да. Моите мечти са да бъдат живи и здрави и да следват пътя, който има в сърцето. И да имат късмет живот и да бъдат добре. Да правят това, което те искат. Твоята майка, Ана Костова, Бог да я прости, също беше актриса. Това означава ли, че ти си осъществил нейната неща? До известна степен аз наследих фамилния занаят. Този на майка ми, този на баща. И това, което аз правя, аз го наследих и гледам да го запазвам като такъв. Ние сме занечи актьорите, не сме интелектуални, ние сме занечи, не е разни неща. И гледам да го предавам по възможно най-коректен начин. Тоест аз се наследих и тя беше доволна преди да си отиде,
проведехме един разговор, в който аз разбрах, че тя е било от това, което аз правя. Гордее си. А сега ще покажа една снимка, защото те си гордява с теб още тогава, може. Ето, 94-та година, Австрия. Да, така е. Това е първото голямо събитие за мама, която беше много щастлива да присъства на това празненство, на раздаването на скените и да знае, че това беше първата сериозна роля в българския театър. Човека, който осъществи и ми даде тази възможност, се казва Здравко Митков, с когото работя сега, след 20 години прекъсване. Какво ти каза тя тогава в този ден? Тя вижте, да вижда с толкова блесна от поглед, такава радост и чуше, че нямаше какво да ми каже. И обикновена радост. Мама е човек, който изкара живота си по провинциалните театри. Аз много добре знам какво е за една актриса. Една награда. И често сме говорили с нея, значи какво е за една актриса, която винаги е искала и която ни издържала с една малка заплата, двама души. И да ги прави. Какво представлява тази награда за нея? Мисъл? Тя беше щастлива. За една актриса това е нещо. Всичко не трябва да кажа. За съжаление, никога нищо и никога не е успешно. Може би съм ми казвал много лоши неща, но това, че ние успяхме и си говорихме и бяхме 2 дена преди да си отиде. Успяхме да си простим. Е, може би най-доброто нещо, което се случи. Така че, когато тя си отиде, аз нямах чувство за... Отиде си добре. За нещо да изказа. Предстои голяма премиера. Спомена да стои малко. Спомена Здравко Митков, предстои една много голяма премиера преди света. Ето, нашите зрители ще могат да те видят на театралната сцена. От октомври започва септември. Да, значи това е 5 октомври, но... 5 октомври сатиричният театър, постановка, която ти превеждаш. Аз съм един от малко преводачи. Този проект за мен е събитие в понякога отношение. Първо, защото от тази пиеса, която аз видях 2010 година на френска сцена, толкова ми хареса, че преведам. Второ, че тя толкова време чака, поради това, че аз чисто физически не може да се занимава с проекта. Че тя накрая намери място къде. Тя като намери място в сатиричния театър при Здравко Митков, човек, който първи ми подаде ръка преди 20 години, давайки ми ролята на Сол или в Butterfly, и който след 20 години почивка, както се казва, да сме се виждали, ще се види отново работи на отново. Второ, много удоволствие да споделя този проект с, може би, най-любимите ми колеги. Ето вижте сега как се украсих моето. За нея може да се говори някакво украсите как се украсите, защото давам да